Тук на сянка да спрете, че много дълго ми чакаме да сянка вече. Ей тук, той е за вас. Заповядайте напред, да. Причината за днешната обиколка бяха именно констатациите ни, че има увеличен миграционен натиск. За да прецените, ще ви кажа, че съпоставено със същия период на миналата година, той се увеличил близо 6 пъти, а съпоставен с миналия месец около 24%. Следайки тези процеси, за да може да реагираме адекватно и да не следваме събитията, минахме днес през една значителна част от граничната зона тук. Запознахме се с ситуацията, запознахме се с проблемите. За сега няма никакви основания за притеснение. Наличните сили се справят. Има командировани около 860 човека от вътрешността на страната, полицейски сили, които подпомагат гранична полиция. Но внимателно ежедневно следим картината и ако има промяна съществена, сме готови да реагираме, така че да обезпечим сигурност на границата. Как? При такъв... Чакай да ми ако, как реагирате? С допълнителни сили, това е нещо, което можем да направим много бързо и с промяна в организацията, защото начините, методите да се преодолее границата се променят ежедневно. С следене на тези методи и с адекватна реакция като противодействие, това е начин за реакция, предимно са живи сили в този момент. И с помощта на МВР при нужда, на Министерството на отбраната при нужда. Как основно се преодолява, са опитите да се преодолее границата и 6 пъти повече, какви са тези хора? Над 60 хиляди спрямо 11 хиляди опита такива да бъде преодоляна, над 60 хиляди са в момента за периода на първите 7 месеца от годината. Това е съпоставката. Това са опити, обаче много малка част от тези хора успяват да преминат и да се установят в страната и нашата цел е да не допускаме това да се случи. Като профил? Предимно хора от Сирия, най-вече и от конфликта, който се разгаряше там в Близкия изток. Оградата е в добро състояние. Техническите съоръжения са изправни. Тези технически съоръжения са построени по... Има план за реализация, който да обезпечи сигурността на границата. Изпълнени са мерките по този план, но пак казвам, динамиката на събитията налага ежедневно да следим тези процеси и да реагираме спрямо възможностите. Имате представа, че техническите съоръжения, които са налични, разполагаме с тях в момента. Ако е нужно, ще планираме други, но не можем толкова бързо да вкараме техника, ние можем да реагираме основно с жива сила и с методи, с които да противодействаме. Питахте ме преди малко как преминават границата по най-разнообразни начини. Този, който аз видях с очите си тук на камерите, с стълби, с които лесно се преминава, с стволове на дървета, с които лесно се преминава. Някои се опитват да минат под мрежата, други нарушават самата мрежа. Гранична полиция възстановява защитното съоръжение там, където имаме нарушения, а те не са малко. На този етап съоръжението е в добро състояние, даже бих казал в много добро. Разставени са патрули на достатъчно близко разстояние, за да могат да реагират в рамките на минути. На този етап организацията е достатъчна, за да сме сигурни и спокойни. Тревожени динамиката я следим нея. А тенденцията е натиска да нараства. Не само е засилен спрямо предната година, ви казах, спрямо предния месец е засилен с 24%, забележете. Очаквам да нараства, но ние не го чакаме натиска, а паралелно с натиска усилваме противодействието. Готови сме и ще направим всичко необходимо да сме готови в аванса, не да следваме събитията. Искам да попитам, рукавище има ли в областните дирекции, в районите? Много рано е. Още от първия ден се сблъскахме с редица проблеми, които не предполагат решаването на организационни въпроси. Нека преодолеем тия проблеми. След това посещение тук заминаваме за Русе, знаете, там има друг проблем, отново свързан с границата. И след като увадем положението по границите, което е сериозно и създава включително международни проблеми, тогава ще се концентрираме върху оптимизация, проверка на тази част от личния състав, която евентуално не е годна да изпълнява функциите си. Ако стигнем до такава преценка, ще има рокади, но предварително решение рокади няма. Всъщност, запознати ли сте, той колегата зачекна проблема с районното полицейско управление в Болярово, граничното, което беше закрито? И имаше и протестни подписки. Запознат съм с този проблем.
но ще търсим анализ на тази ситуация. Винаги в такава ситуация има две страни. Аз разговарях лично с министър Рашков. Той ме увери, че са спазвали математически алгоритъм, който ги е довел до този извод. Аз лично не съм привърженик на математиката, на простата математика и ще проверя какви са последиците от този извод. Ако стигнем до заключение, че последиците са неприемливи в едно или друго отношение, ще ревизирам извода. Към момента няма сигнали, имаме богат опит, който е съхранен от предишните два служебни кабинета. Влезли сме в комуникация с ЦИК, предстоят официални срещи в началото на следващата седмица. Уверявам ви, че всичко, което съществува като добри практики, ще бъде приложено, но нашата амбиция е да заловим този път хора, които стоят за този вот, а не просто да го възпрепятстваме, както се случваше до момента, не поради липса на желание, а поради липса така на достатъчно капацитет в тая насока и целта беше да се предотврати купения вод. Към тази цел ние добавяме да установим лица, които се занимават с това и да понесат съответно наказателна отговорност.